Ако ти предстои да си правиш сайт, или вече имаш такъв, ще ти кажа 4 неща, на които задължително трябва да обърнеш внимание. Част 1. Призив за действие, или Call to Action бутон, или просто Action бутон. Това е може би най-важният бутон в целия ти сайт. Това е бутона, в който ти искаш твой потребител да цъкне след като е влязъл в сайта. Може да бъде обади се сега, безплатна консултация, свържете се с нас, връзка с нас. Бутона може да бъде много неща. Но най-важната му цел е да улесни клиента. Колкото по-лесен е за използване на твой сайт, толкова повече клиенти ще се свържат с теб, ще запишат час за безплатна консултация или просто ще се обадят. Аз съм Андон от WebStudio 28 и ако искаш да гледаш повече такива видеа, последвай ни в Instagram, в TikTok, всъщност даже не знам къде точно ще го качвам, но последвай ни.